Атанас Георгиев, поредно ново попълнение в Пирин Благоевград. Добре дошъл. С какви амбиции идваш в новия ти клуб? Добре, заварле. Ами, с големи амбиции. Знам къде идвам, в какъв отбор. И мисля така, че да помогна на отбора да се справи както трябва и да се върне там, където е мястото. Вече си играл заедно с някои от новите ни попълнения. Ще се сработите ли бързо и с останалите състезатели? Ми, разбира се, мисля, че има доста добри футболисти в Пирин. Виждаме какви попълнения има и мисля, че ще се сработим бързо. Няма да има проблем. Лано Фини настояваше да ти има в състава. Как смяташ да му се отблагодариш за доверието? Ами, смятам по най-добрия начин. Ще давам всичко от себе си и ще тренирам така доста усърдно и мисля му се отблагодаря по най-добрия начин. Какво ще пожелаеш на феновете на Пирин? На Пирин мога да пожелая да присъстват на всеки мач, да подкрепят отбора. Най-важното е да са живи и здрави и така да имат доста радостни мигове. Благодарим ти, добре дошъл отново.